Знаеш ли, че можеш да печелиш от PNG дигитални изображения като това? Но преди да ти разкажа, искам да те поканя на моето безплатно обучение, което ще бъде съвсем скоро, на тема как да създадем онлайн бизнес с AI дигитални продукти. Линк за записване можеш да намериш под или над това видео. Там ще разгледаме най-важните неща за старта на бизнес с дигитални продукти, създадени чрез AI. Хайде сега да ти покажа в Etsy платформата как се продават PNG файлове. Погледнете, 20 човека има добавени в количката и този продукт също, и този продукт също. Тези продукти наистина се продават много и хайде да ви покажа магията как може вие да създадете същото. Отивате в Midjourney, което е изкуствен интелект, описвате всички животни, които искате да създадете и за секунди AI ще ви генерира много картинки. След това отиваме в Canva и обработваме нашите изображения, когато разделяме всички картинки в отделни полета и след това ги записваме, когато отиваме на Share бутона, избираме PNG с прозрачен фон и сваляме и ги опаковаме като дигитални продукти и ги качваме в платформата Net. Ако искате да научите повече, може да се запишете на моето безплатно обучение, в което ще разгледаме по-подробно как може да създадете бизнес с AI дигитални продукти, които да се продават в Etsy платформата като пасивен доход. Линк за записване може да намерите под или над това видео.